Врато, как са нещата при теб? Всичко е топ, брат, вървим, продукцията е на ниво, събрал съм се с екип от хора в София, натискаме яко, смятам, че няма какво да стане. Мазна. Мазна. Добре, къде дойде той мазна? Брат, това е от много време в Бургас, нали го има като лавче? Да, като лавче, но просто имахме едно верче, да, дето е един нисък и прилича на Тайсъна. Да. И той постоянно мазна и ние оттам всички мазна. Ще иска да ви кажа, скъпи дами и господа, имам страшно много приятели от Бургас и то точно от Славейков. Това е толкова специфичното на Славейков. Това е като един нормален панелски квартал, човек в цяла България ги има. Да, ама ражда изроди. Ама защо е, човек? Защото там установката е така, хората са такива. Ама добре, Стоян Колев е оттам. Ти си оттам, Гарджока е оттам, Лил Гарджо, Дидейшана, всички са от Славейков, брат. Защо? Какво става толкова с това квартал, човек? Брат,